В момента сме в кампания жътва и благодарение на добрите взаимоотношения с всички фирми имаме добри резултати. В момента сме при един сорт, който дава много добри резултати. При подходящата техника, при подходящите условия, резултатът е на лице. Смело мога да кажа, че за тази година добивите са над средното. Тук дава голямо отражение също ползването на торове, като не изключвам ползването на течните тор или така наречения улан, но и той трябва да се прилага в даден момент, когато е необходим, за което много благодаря на колегите агрономи, които са представители на фирмата, която доставя улан, с тяхно съдействие, по тяхна преценка и нещата вървят така или иначе. Добри добиви, с добра техника и късмет. Мога да пожелая на всичките. За нас е късмет да си прибереме реколта, която е добра, доста добра тази година. Здравейте, казвам се Станимир Стоянов, агроном-консултант съм към Агрополихим. Отговарям за Централна Северна България. В момента се намираме в землището на село Изгрев, област Варна, на жътва на пшеница, като тук на това поле сме приложили предсеедено комбиниран тор МПК 315 с сяра в норма 20 кг на декар. Защо тези макроелементи са важни да бъдат приложени пресеебено в началната фаза на развитие на културата? Фосфора се усвоява по-интензивно през този период и самите растения го разпределят и използват по-късно за образуване на органични вещества в отделните органи. Важен е и за растежа на кореновата система и усвояването на вода и хранителни вещества. Калият влияе положително върху анатомичния растеж на органите и тъканите на растенията, което придава по-голяма здравина и устойчивост на полягане, болести и неприятели. Сярата е необходима за усвояването на азота и за производството на аминокиселини и протеини. Като подхранване през месец април е приложен азотен тор амониев нитрат с норма от 25 кг на декар и месец по-късно имаме още едно торене с течен азотен тор улан с норма на торене 15 литра. Теченият азотен тор улан се произвежда в Агрополихим, град Девня от 1986 година. Добре познат и масово използван в земеделието. Суровината за производството му е карбамид, урея, амоняк и азотна киселина. Внимателно трябва да се прилага само при почви с силна алкална реакция, карбонатни, тъй като е възможно да се констатират незначителни загуби на азот. Това е продукт, който осигурява на растенията амониева и нитратна азотна храна веднага след торенето в началните фази от растежа и развитието. Азотът в течният азотен тор е свързан в трите форми – амидна, амониева и нитратна, което го прави универсално ефективен за всички култури, особено за тези с дълъг вегетационен период. Приложен с струйни дюзи, като по този начин става по-равномерно разпределение на активното вещество върху почвата. Тук в технологията на торене, в самото производство на пшеницата, намира приложение и течният азотен тор улан и улан с сяра. За гарантиране на безпроблемните доставки на течен азотен тор улан и течен азотен тор с улан с сяра, Агрополихим се ангажира с модернизацията на своите транспортни средства, инвестирайки в автопарк, снабдени с допълнителна топлоизолация, специален материал. Цистерните гарантират, че течният тор няма да кристализира при ниски температури, докато здравата конструкция защитава продукта при високите летни градуси и други екстремни атмосферни условия. Новите автоцистерни ще подсигурят на фермерите и допълнително улеснение при разтоварването, благодарение на системата както за гравитационно разтоварване, така и чрез използване на помпи, с които цистерните разполагат. Друга иновация, с която може да се похвали Агрополихим, е производството на син амониев нитрат. За производството, на който се използва син амоняк, с почти нулеви въглеродни емисии. Прилаганата иновативна технология ще осигури значително висока екологичност на почвеното хранене
защото отделеният въглероден диоксид при производството на амоняк се лавя изцяло и се складира дълбоко в земните недра. Нисковъглеродните азотни продукти са преход от въглеродно интензивните енергийни източници, които ще ни помогнат да направим още една крачка напред към екологичните цели за устойчиво развитие. Агрополихим цели да помогне на земеделските стопани, като предлага оптимални условия за селското стопанство, не само непосредствено с широката гама от продукти и непосредствено изготвянето на цялостни технологии и програми за торение спрямо индивидуалните изисквания на земеделските култури.